Здравейте хора! В днешното видео ще играем Plus One Speed Keyboard Escape, като знам, че не е имало видео от 2 месеца. Затова днес ще играя играта, която за последно играх преди 2 месеца. Нека да си изключим звука, просто защото да ме чуете по-добре. И да започваме. Целта в днешното видео е да минем World 1 и World 2, а World 3 докъдето мога с моят левел. Така че хайде да започваме. Така. За сега сме много добре. Защо е 44 секунди трябва да се ресетна? И не знам защо не ми зарежда. Добре, ресетнах се. Хайде. Тук лекичко се забавих, обаче аз не мисля в днешното видео да правим рекорди. Не знам защо така се спира таймера. Просто да минем първи World. Защото аз никога не съм го минавал без телепорти. Опа. Без телепорти абсолютно никога не съм го минавал първи World. Затова ако днес успея, ще е доста... какво стана? Аз от какво умрях? Напишете ми в коментарите от какво умрях. Окей. Опитах се тук да се направя. Ако не ще минем първо на World 2, защото май World 1 ще... Какво? От какво умирам? Не от вълната, защото буквално... Не, аз от какво умирам? Стойте. Аз от какво умирам? Буквално няма как да е от вълната. Буквално няма как да е от вълната. Окей, дай. Гледайте как се спря. Хронометъра или там, как се вика. Да, хронометър. Ара, дай. Опа. Минаваме я тая мечка. Са тук. Хоп, тук знам мейза, така че сме добре. Ако не го знаете, гледайте. Така. Сега, тук. Хоп. Тук не трябва да давате много зор, че ще се пребиете. Не. Добре. Между другото се получава добре. Крайния мейс не го знам много, честно казано. Обаче мисля, че ще се справя, като стигна до него. Окей, аз не... Моля. Това стана само защото не ми заради тъпата игра. Окей. Това е малко гадно. Не съм много сигурна, обаче май трябва да си променя скина малко. Не мога да я забера от какво умирам, наистина. Между съм левел 643, което мисля, че е окей. Дай. Добре. Дай. Защо се спира хронометър? Айде, кажете ми. Какво толкова съм направил на този хронометър? Между това беше... Не знам как го направих дори. И преди съм го правил, обаче не знам как се прави. В принцип. Ако умра, ще отида в... Така ще си ресетна хронометъра. Тук спидрам. Го ресетваме така. Айде, затвори сте. Даваме са. Гледай. Дай. Мале. Какво, майко? Интернета ми е леш, между другото. Защо интернета ми е леш? Какво се случва? Между съм от телефон. Трябва да направя някой път да съм от компютър, да. Защото от телефон ми е леко. Как не умрях от вълната? Окей. Защото от телефон ми е леко трудно, честно казано. Ще ми доста... Даже не е леко, а много ми е трудно от телефон. Но като такова. Между тето сега хронометъра не прекъсна. Трябваше да го рестартна явно. Майка. Дай. Минаваме го сега спидран. Мислих си, че го клъчнах. Балерина.
Балерина капучина. Буквално нета ми е много добър. Не знам от какво умирам. От какво не умирам. Добре. Явно нета е решил да се развали точно когато ще снимам видео. По традиция така ще стане, разбира се. Да. Добре, мисля това да е последния опит в World 1 и ще отида първо в World 2 да го мина, да се опитам да го мина, въпреки че аз може би знам, че ще го мина. Дай. Балерина капучино, дай. Давай. Не, майко, тук как щях да се... Окей, Теди, махай се, Теди, опа. Хоп. Добре, окей. На мейза съм. Пак гледайте, ако не го знаете, въпреки че аз не знам какво виждате, като се забивам така в стените, обаче какво да направя, че така ми се хлъзга скина. Гледайте, той направо прави дрифтове, гледай. Дай. Оп. Ай, майко, знаете ли какво няма? Гледай. Добре. Така, наистина са последен опит. И отиваме в World 2 да се опитаме да го минем първо него. Пък после ще се върнем на World 1. А може и на World 1 да позволим и телепортите, защото, нали, поради очевидни причини. По принцип съм го минала, обаче преди много време. Аз от много време не съм влизал в World 1. Окей, отивам в World 2 да минем. Не, ще го мина доста лесно, честно казвам. World 2 е лесен. Доста по-лесен, бих казал, от World 1. Така, дай. Ай, дай. Не, окей, дай. Добре. Маля, стойте, маля, аз съм го забрал World 2. Маля, аз My internet connection. Добре. Аз съм го забрал World 2. Аз в принцип седа само на World 3 вече. Буквално не влизам в първите два World въобще. Сега разбрах, че другата седмица ще има и World 4, което е доста интересно. И казаха, че ще може да влизат всякакви хора, смисъл с всякакъв левел. Дори да си май с нуля левел, пак ще мога да влезеш. Което е леко тъпо, малко тъпо е. Защото ще е като Baby No Money евента. Така да е World-а. Надявам се да не е такъв като неговия временен, защото ако е временен, ще е малко гадно, честно казвам. Дай. Окей. В принцип знам, че има тук доста по-бърз начин, обаче няма... Искам просто да мина World-ите. Дай. Окей. Така ето я вълната. О, супер. Тази тръгна преди... Малко ме забавя, честно казвам, на тази вълна. Ай. Добре, това поне от втория опит стигнах до предпоследния левел, от който е добре. Както виждате, имам персонал без рекорд. Тоест съм минавал World, обаче сега без телепорти, обаче сега нищо не ми се получава, май. Дай. Моля. Дай. Не, аз се забивам в... Това не е сериозно, аз се забивам буквално в... С едно... Дай. Не. Това няма да стане. Колкото и да съм бърз. Дай. О, добре, отвори се. Дай. Това може и да го клъчна. Дай. Добре. Клъчна го. Това е добре. Дай. По-бавно. Защото ето тук винаги се запъвам. Много често се запъвам на това. Защото съм прекалено бърз. Дай. И също и този мейс, ако не го знаете. Вижте го просто. Не.
по-бавно, по-бавно. В принцип, ето този левел може да се мине с много малка скорост. Защо започна да ми лаги? Кой разпореди това безобразие? Тук много изчаках. Дай, пусни се. Добре, аз ще мина отпред. Поне съм по-бърз от вълната. Дай. Окей. Сега тук. Окей, не. Окей, до последният стейдж сме. Отваряй се. Не, човек! Как ще фейлна там, бе? Как баш там ще фейлна? Мале, как лаги. Чуда се дали да не си рестарт на играта. Или как лаги. Той е направо като седна игра на 10 пиксела. Дай. Окей. Не, това няма да мога да го кучна. А не, успях. За малко. О не, за къде отидоха копчетата? Окей, ето ги. Не. Май ще рестартвам играта. Така ми се струва. Мисля да позволим телепортите. Явно няма да стане по този начин. Ще стане, обаче видеото ще стане прекалено дълго. Затова позволяваме телепортите. Не ми пука. Така. Ето до тук. То няма как просто повече от това. Дай. Хоп. Имам 6,76 трилиона. Това не е чак толкова много, обаче все пак са си доста победи. Така че не ми е проблем да се телепортвам. Въпреки че не ми е проблем. Май. Да, ще си ги избия бързо в World 3. Аре, да брат. Лита коста. Decline. Остоите да си ги споръче. Нямам желание тук, когато съм на последният стейдж и някой да ми прати френд такова request straight и да се пребия. Майко. Ужас, какво направи? Коста... Нов спот или... Чакай, къде съм? Аз как го направих? Не. Добре. Това actually беше доста интересно. Ако играете криница за нещо много голямо, използвайте този спот. Ще ви свърши работа. Там няма да ви 100% няма да ви намерят там. Няма шанс да ви намерят. Освен ако не е контент креатор, като вонката, и ви вижда къде сте буквално. О, не, стойте. Забравих телепорта аз. Така дай. Ай! Между съм на много яко число. 6, 7, 6. Сами купите. Дай. То макса май е 7 трилиона и половина. Абе, на следващия ми набил, може би вече ще съм макс.